Жизни не хватает. Твоя рой. Как да кажешь? Не на угодище рой. Да, ти да ги дадеш горе ще ги стоят да ги оправят. Пеца, тук има една мъточна чашка, само не знам дали е... Като те сложиш долу, да не сте някой бил. Ето там горе. Не мога да видя дали осемнява. Шил, шил, гори кушерата лапши. Кушерата. Ще спрят клипа, че почнаха да се изнервят децата.